Моля съдиите да вдигнат оценка за техника. 5 и 5, 5 и 6, 5 и 6, 5 и 3, 5 и 6. Благодаря. Моля съдиите да вдигнат оценка за артистичност. 5 и 2, 5 и 2, 5 и 5, 5 и 2, 5 и 6. Благодаря. Със стартов номер 23 ще играе Ния Костадинова. Моля съдиите да вдигнат оценка за техника. 5 и 8, 5 и 7, 5 и 7, 5 и 4, 5 и 4. Благодаря. Моля съдиите да вдигнат оценка за артистичност. 5 и 6, 5 и 8, 5 и 6, 5 и 7, 5 и 8. Благодаря.